Час. Тук съм! Все още не съм паднала. Само майка ти да не получи удар като гледа това. Ми снима и пропаста да види. Аз снимах. Така. И да знаете, тук има една голяма скоба. Чакай сега да покажа паса как се чули дали да премине. Покажи. Не. Как ги треперят краката да снимаш? Така, връщаме се към главния герой Анито. Аз съм най-добрата. Аз само ще разказвам. Как ще се изтупкаш? Знам. Знам. Да го заснема ли? Абе хора, майче се разтопил снега, на мен нещо тук по-лесно ми идва. И на мен така ми се струва, дано да е истина. Да не сме обърнали пътеката да идем някаква друга дупка. После наудери ли се? Вода ми влезе. На мен колко много. После щяхме да ходим на кафе на центъра. Но се в този отказахме. вид леко и грима ми е сигурно размазан. Добре си. Ето, чето да оцеля Иван, то... Да се заяжда с хората. Ето не може и да си играеш и да идваш. Какво си играе, бе? Как ще стигна панталона? Заснемаме как си дигаш панталона. И тук. Най-важната част. Те да ви кажа, вече си тръгнаха из колата сигурно. Мани май Ама тата. хора, сега идва снега, ето. Айде, честито! Сега започваме час с сняг. Как се слиза с пролетни обувки в снега? Оле, много са глътка хора. Хора, на мен краката не ми издържат вече. Така, прекъсваме.